Здравейте, аз съм Иво. Днес ще направя един клип, който ще е по-сериозен от останалите ми, защото няколко хора не са много хубави за мен, защото ме предавах. Както и да е. Чуйте сега. Когато очаквате от човека, който ви е най-близък и най-скъпоценен, точно той ви забива нож в гърла и обратното. Когато ни най-малко очаквате от човека, че ще ви направи лошо, точно обратното ще ви направи добро. Да, почти няма логика в това, но обаче така го изразявам аз. Не знам за вас. Просто хората са доста странно нещо. И казвам, че аз съм човек. Но вече, как го кажа, някои са твърде дразнителни, някои са твърде тъпи, някои са твърде умни, а някои са твърде претенциозни. Така, мразят всички хора, които се правят на специални. Пак са нищо повече от най-обикновени глупаци. Да. Селските ми градските тапаци. Така, тези момчета качват се в една кола и ходят напред-назад. Мислят, че са господарите вече на блока. И когато мине едно момиче, минава просто момичето там, те веднага. Какво става, се? Няма да правим нещо, не мога ли? Да правим нещо. Кажи. Ще правиш. Ще правиш акъла си. Трябва да оправиш акъла си, брат, с някакъв нож или отверка. Защото все едни и същи тапаци. Ходя на там тапаци, ходя на там тапаци, ходя на там кифли. Да. Кифли. Мразя кифли. Кифлите се цупят за всичко. Само да не ги попиташ нещо веднага. Стига бе. Абе човек да пита просто едно нещо, за да му отговориш или да му кажеш. Не. Те трябва да си направят логът. Паси за дъщераците. Да. Има ги тези. Но не им обръщайте внимание според мен. Защото, примерно казано, са тотално тъпи. Не ви го препоръчвам. Благодаря ви. Ако сте харесали това клипче, моля ви, долу ще има линка на фейсбука ми, някъде тук или тук. Ако искате дори скайпа ми, ще е долу. Ако искате да гледате повече клипове като моите, абонирайте се за мене и палец нагоре. Чао!